Четиризвездния хотел Рила е един от най-големите планински хотели на Балканския полуостров и най-представителният ни хотел в курорта Боровец. Местоположението му надминава повечето световни класации за локация. Хотел Рила и около него всъщност това е курортът Боровец, или поне по-добрата му част. Намира се в самото подножие на ски пистите и на 200 метра от кабинковия лифт, на 50 метра от 4-седалковия Мартинови бараки и на 50 метра от другия специално оборудван за любителите на планинското колездене 4-седалков лифт Ситняково експрес, който ще ви качи за по-малко от 12 минути до върха. За любителите на природата, хотел Рила предлага туристически маршрути с планински водачи. Тези планински турове са с продължителност от няколко часа до няколко дена и са съобразени с възможностите и уменията на отделния турист. Предлагат се и екскурзии до природни и културни забележителности в района. Други дейности включват каране на велосипед в планината, конна езда, спортен риболов, стрелба с лък, разнообразни анимации, мини-футбол, волейбол, федербал, тенисна маса, билярд, пикник на открито. Приятно ще бъдете изненадени от огромния, охраняем и безплатен паркинг за гостите на хотела. Хотел Рила ще ви посрещне изключително гостоприемно с комфортния си лоби-бар. Тук имате възможност да се насладите на чаша ароматно кафе, да проведете разговор с делови партньор или близък приятел. В лоби-бара на хотела може да се възползвате и от безжичния интернет. Хотелската част на Рила предоставя на многобройните си гости 257 двойни стаи, 266 стандартни студия до 4 човека, 2 апартамента лукс и 2 мезонета. Всички помещения в хотела са елегантно обзаведени и оборудвани и отговарят на високата класа на хотела – 4 звезди, стилни бани, звани, телефон, радио, сателитна телевизия. По-голямата част от стаите и апартаментите имат балкони с изглед към Рила планина и лифтовете. Студията са подходящи за настаняване на семейства и са оборудвани с кухненски бокс и хладилник. Спортният и спа център на хотел Рила е оборудван с модерна фитнес зала с разнообразни уреди, сауна, солариум, масажни студия и прекрасен закрит басейн с джакузи. За вас работи и бар-басейн, който предлага натурални фрешове и атрактивни коктейли. Хотел Рила има специално и отговорно отношение към най-малките си гости. За тях е организирана и оборудвана детска градина. През лятото ще я разгледате без детския глъч, защото децата са навън, в детския клуб на открито,
но през останалите сезони може да разчитате на прекрасните условия, които тя предлага. Хотел Рила е с грижа и за хората с увреждания. Със съвременния си информационен център и 5-те си професионално оборудвани зали, хотелът е подходящо място за провеждане на делови срещи, конференции, семинари, обучения и други. Капацитетът е от 40 до 200 места. Хотел Рила разполага с няколко барове и ресторанта. Основният ресторант е стилно, класически обзаведен. Предлага богато меню от българска и европейска кухня. Само през лятото храненето е организирано на принципа All Inclusive, но гостите имат възможност да избират между цялостна програма закуска, обяд и вечеря или закуска и вечеря, може и само закуска. За приготвянето на ястията и специалитетите е ангажиран всепризнат майстор-готвач. Продуктите, които се ползват в кухнята, се подбират внимателно, а повечето гозби и салати се приготвят от екологично чисти зеленчуци. Богата е и енотеката на ресторант Рила. Качествени български, бели и червени вина и квалитетни маркови напитки. Капацитетът на ресторанта е около 200 места, затова е подходящ за всякакви семейни и бизнес тържества. На разположение на гостите е и елегантния алакарт ресторант Искър. За почитателите на италианската кухня е новооткритият ресторант на хотел Рила Garden Pizza and Pasta. А за любителите на нощния живот, хотел Рила предоставя бар-дискотека, нестандартно интериорно решена и оборудвана с модерни съоръжения за атрактивно преживяване. Качествени питиета и мезета, лъчи, светлинен прах, цветни отблясъци, следващи пулса на най-хитовите съвременни парчета. Тук наистина доброто настроение и веселие не стихват до ранни зори. Хотел Рила – елегантност, комфорт и безупречно обслужване през всички сезони. Хотел Рила – най-добрият курортен комплекс Боровец, България.